Така че в днешното упражнение ще ви покажа как се прави куплунг. Различните видове куплунзи, които има при сухоизтисквачките, могат да имат различна структура на елементите за вклиняване. В случая тук има елемент, който влиза навътре. Какви са най-важните размери? След малко ще обърна към камерата, ще обърна самия куплунг. Ето го. Кои са важните размери? Това е диаметъра, върху който се намират елементите. Това е ето този размер и самия външен размер на самия куплунг. Така че сега ще ви покажа как може да се изработи един такъв куплунг, като ще използвам за целта работата си в SolidWorks. Ще изключа камерата и ще споделя екрана си. Така. И ще отворя SolidWorks. Няма да може да виждате самия куплунг, но вече след като видите крайния резултат, ще разберете за какво става дума. Първото нещо, което ще направя, е да направя структурата на самия куплунг. Ще го направя чрез въртене. Тоест ще получа Revolved Boss Base. Казва се обаче, че ми е необходима лека подготовка, като няма да мога да меря какво да направя. Така, продължаваме. Какво ще направим в някои от излите, да кажем или front или right, в случая ще избера right и ще се стартирам една скица. Първото нещо, което ще ми бъде необходимо, това е да имам оста на въртене, въпреки че мога да използвам и части от самия детайл, но ще бъда по-прецизен. И в тази връзка ще тръгна да изчертавам самия детайл. Сега той ще има един ето такъв елемент. След това има една малка част. Имаме едно слизане надолу, излизане навън, отново равна част и слизане някъде ето до тук. След това отиваме настрани. Слизаме ето по този начин и тук ще направя вече дебелината, която трябва да имам. Ще стигна някъде ето до тук. Ще слезна ето така. И отново ще дойда ето така. Фактически това е скицата на куплунга. Ще започна с поразмеряването. Този радиус, който имам тук или диаметър, ще бъде по-малкия размер, а след това тук ще добавя елементите, които ще участват в сглобяването с центрофугата. Ще приема, че ето тази линия съвпада с ето тази. Ще измеря сега ето тази височина. Която е 15 мм. Ще измеря и още една височина, която е 4. Така, започвам с уразмеряването. Ето този елемент е на 15 мм височина. Разликата между тези два елемента е 4. Ще кажа, че ето този елемент и ето този елемент са колиниални. След това ще обознача и този елемент. Ще уразмеря ето този отвор по-точно, който ще го направя 8 мм. Сега ще се опитам да погледна погледнах в самия детайл. При него този елемент е малко по-ниско от ето този елемент, така че
аз ще го изтегля. Ще кажа, че дебелината на ето тези два елемента са еднакви и ще ги след това ще ги обозначат, че са с размер, да кажем, 2 мм. Така, следващото нещо, което указвам е ето това отстояние. Ще приема, че е на около 3 мм. Дълбочината, на която влиза вала, ще го направя, че е на около 16 мм. Ето това елементче също ще го направя да е 2 мм. Ще измеря ето този диаметър, който ще имам. И едно потъване, този диаметър е 14 мм. И дълбочината е 1 мм, ето тук. Това е 1 мм. Ето този диаметър е 14. Сега тук ще отида и ще кажа, че ето този и този елемент са и равни, освен колиниални, и ще задам някаква дебелина. Да, извинявам се, вътре нямам този запоняма. Така че това ще бъде 3 мм. Ето този елемент го няма. Останал съм с грешно. Така. И ето тези двата ще ги събера по този начин. Потъване от 1 мм и ми остана да измеря този външния диаметър, за да мога да получа ...54 мм диаметър. Така, и получихме детайла. Сега тук видях една малка фаска, която можем да направим и на място в рамките на около 2 мм. Можем да го направим и в последствие, като може би ще е добре и ето тук да се направи някакъв също някакво скосяване, но с по-малка стойност, да кажем с 1 мм, за да все пак да остане някаква дебелина на материала, да не се получи счупване. Следващото нещо, което ще направя, е да получа детайл чрез въртене. Контура ми е затворен, така че няма да бъда попитан дали искам да го затворя, и директно получавам формата, която ми е необходима. Това виждам, че е малко голямо, така че ще се върна в скицата, няма да е 2 мм, а ще променя ето този на 1 мм. Съответно тук ще направя 0,2, съвсем малко отнемане. Така, приемаме, че това е окей. Какви неща имаме? Тук във вътрешната част ще трябва да направя едни усилващи ребра, които тръгват от този елемент до този. Тук може би е момента да ви покажа как се правят ето тези ребра. Тук ще направя само една линия, ще отида примерно във фронт плейн и ще изчертая една линия, която ще тръгне. И съответно ще му кажа да повдигне
цялата повърхност. И сега ще отрежа излишния материал, като ще застана отново във фронт. Ще създам скица. Имам дефект тук в тази зона някакъв. Не, ето тук е. Така, сега ще отрежа. Само че тук има ето този дефект, който ми се получи. Не би трябвало да се получа, ако скетчът ми беше, т.е. бях създал ребро, но няма значение. Ще направя Circle Pattern. Сега, за съжаление, нямам оста, трябва да я създам. Ще използвам този цилиндър, за да създам Axis и съответно да избира ето тези двата елемента. И не Linear Pattern, а Circle Pattern. Ще избира и ще задам някакъв по-висок размер, да кажем. Това са укрепващите ребра, които се намират от вътрешната страна на детайла. Следващото нещо, което ще направя, това са елементите, които са тук отстрани. Как ще постъпя? Ще направя една скица, но преди да направя скицата, ще си направя една повърхност, която ще излезе навън спрямо, да кажем, равнината фронт, която ще излезе извън фигурата, няма да бъде на 10 мм, примерно ще избера около, да, 30 мм е добре. You are currently the only person in this conference. Ще изчертая формата на този елемент, като ще застана срещу фигурата, която имам. Ще си пусна една осева линия и ще се опитам детайла да го разположа от двете страни. Каква е идеята на този елемент, който ще направя? Той да следва формата на самия зъб, като при него има няколко характерни елемента. Примерно имаме един наклон, който върви в тази посока. След това имаме зъба, който върви нагоре. Ето така. И слиза надолу. И стига до някъде. Ето тук. След това ще се върна насам. Ще премина в тази посока и ще получа този елемент. Този и този елемент са успоредни и са под ъгъл примерно 60 градуса. Така че аз ще размеря ето този и ще кажа, че тук е примерно 30, за да мога да получа правилния наклон или 20, къде бъде. Съответно ще кажа, че отместването от ето тук до ето тук е някакъв размер, който ще замеря. Между двата елемента е 16 мм. Така. Този ще излезе навън.
между зъбите, за да си гарантирам, е 3 мм и тази височина също е 3 мм. Така че ще обознача ето този елемент като 3 мм. Съответно тук ще задам по-голям размер, да кажем 3,4 напълно достатъчно. Също се отнася и за тези два елемента, колениални и равни. Съответно, ето този елемент ще трябва да го закача ето тук и съответно да го кажа, че този и този, освен че са успоредни, са и равни. Тогава бих могъл да измеря тази височина или да измеря ъгъл някакъв. В случая ще работя с ъгли и ще бъдат не толкова измерени, колкото примерно ето тази височина, за която мога да кажа, че наистина е около 2 мм. По този начин цялата ми фигура почерня, т.е. е правилно размерена. Сега ще създам самия детайл, който ще го създам на принципа на екструда, ще бъде в другата посока и ще бъде up to body. Ще посоча този детайл като body. В случая този елемент е малко по-голям от този, който ми трябва, но на по-късен етап ще видите каква е точно идеята. Връщам се отново в Axis, избирам си отново този елемент, който правих последно, избирам си Circle Pattern. И като брой елементи, може би трябва да бъдат малко по-малки. Аз ще ги изтрия. Ще ги изброя. 9 броя са. Така че аз намалих броя на 9 и нещата може би станаха прилично окей. Сега обърнете внимание, че тук самото изрязване, което се получава заради по-големия ъгъл, който съм дал, може би трябва да изместя фигурата по-централно да се получи. Тоест този връх да не съвпада с ето тук. Съответно да го преместя насам. Като мога да кажа, че тази и тази са средата. И ето по този начин закарах фигурата и горе-долу ще има еднакво навлизане в тази посока. Може би трябва да се направи някакво отрязане, но това за сега е добре. И как ще оформя външния елемент, бих могъл да потърся не в равнината Top, а в равнината Right, дали имам някакъв елемент, който се намира в ето тук в центъра, като да се опитам да отрежа тези елементи, да ги направя да бъдат еднакви. Като рязането ще бъде последния начин. Отново ще създам равнина, която ще излезе извън този елемент. Даже ще потисна самия ръб, тъй като равнината, която искам да създам, ще бъде под някакъв ъгъл. Най-лесният начин е да използвам създаването примерно спрямо Axis, да използвам Front Plane и да вмъкна равнина, която е под ъгъл. Ето тук ще избера ъгъл и това е 360 делено на 9 и трябва да се получи някакъв по-точен размер. Ще погледна, значи 360 делено на 9. Това са 40 градуса е равнината и по този начин ще мога да застана срещу ето този ръб тук. Сега трябва да преценя на по-късен етап да направя това отрязване, така че
правя това завъртане, преди да направя тук да изглеждат нещата окей, ще отида ето тук горе, ще създам една скица, като ще конвертирам ето, т.е. ще направя офсет на ето този ръб, като ще дам 3,2 мм и ще направя след това още един елемент чрез офсет, като по този начин ще създам един инструмент, с който ще отрежа в тези излишните части. Става последния начин, екструдкът, казвам му отрежи всичко, draw all, и получавам ето този елемент. Сега ще скрия plane 1. Теоретично това е добре изглеждащ елемент, но използвайки този plane, който създадохме на 40 градуса, ще вмъкна още една равнина, която ще бъде отново на 30 мм. И когато застана в нея, виждам този ръб, само че не са ми много добре нещата, може би ъгъла, на който трябва да бъде, няма да е 40, а трябва да е малко по-малък. Ето, това трябва да се получи успешно, така че аз ще променям в предходната равнина ъгъла, като в случая ще го направя повече визуално, да кажем 30 градуса. И ще погледна този как се явява. Да, сега е малко по-добре. Така че мога да го обърна в тази посока и да създам един правоъгълник. Стартирам скица и да създам един правоъгълник, като правоъгълникът ми ще бъде под ъгъл и ще бъде по следния начин. Имам ги тези елементи всичките и използвам Futures, Extruded Cut и Up to Surface. Сега тук малко материал ми остана, което означава, че трябва да си редактирам скицата. Изтегля тази точка и съответно ще кажа, че този ръб, тази точка и този ръб да съвпаднат, като това ми гарантира добро отрязване. Ми остава да направя 9 завъртания на този елемент. И следващото нещо, което трябва да направя, е да направя закръгление в ето тези елементи. Така че сега ще скрия и ето тази повърхност и бих могъл да кажа, че това е една напълно нормална, добре изглеждаща, един напълно нормален и добре изглеждащ купон. За по-голяма прецизност, ето в тези ръбчета, обикаляйки целият куплунг, създавам с много малък радиус 0,5 закръгления, за да придобиям реалистичен поглед върху този куплунг. Ще го запиша куплунга и ще го използвам в следващите решения, които имам по сухоизтискачката. Ще използвам черен цвят
на този детайл.